аз съм Хана Банана и днес ще ви покажа 4 лесни и бързи прически за училище или за излизане, за където искате можете да ги слагате, да ги носите, да излизате с тях. И ще ви трябва спрей за коса, ако ви се плете косата, ще ви трябва четка за срещане на косата и ще ви трябва гумени ластици. Момент. Аз имам такава кутия и ще ми трябва да след още малко, защото ще правим много трудна прическа. Така. Така. И ще ви трябва една малка пипичка. Сега, първата прическа е... Чакайте, първо се пръскате. Така, после се сресвате. После тук после си правите една плитка. Така. Правите си плитка. Вземете това гумени ластика за всеки случай. После вързвате плитката. Така. После тук слагате си фитичката. Вземате един ластик. Така. Така. Един тук, един тук, един тук. И това беше първата прическа. Така, за втората прическа също ще ви трябва спрей за коса, ще ви трябва четка за срещане и пак гумени ластици. Пак се пръскате и се срещвате. После си правите момент, после си правите една опашка нагоре. Така. Висока опашка си правите. Взимате с две ластика, за да не падне. Стягате добре. Така. После тук си правите една плитка.
после матераците ги вършете тук. Така се станала прическата. И това беше втората прическа. За втората прическа също ще ви трябва спрей за коса, четка за свесване и гумени ластици. Сега правите си първо тук една опашчица, малка, до някъде до тук, да кажа. И така. Момент. Се срещаме. И после смене това градатика и вършим. Така. Ето как ми се получи. И сега опашцата слагате тук и това, което стана отзад, правите една плитка. С матерастики вършете. Така. И ви се получи опашка с плитка. Така изглежда. Така. Това е втората прическа. И се слагате фибичката тук. За втората прическа, за следващата прическа се правите един гок. За последната. Така. Един гок тук справите така на две страни и плетете две плитки. Първо се срещате. Така. И правите на две страни. Справите две плитки. Вършите. Така. После и тук правите плитка. Плетете плитка.
същите пак. И ви се получи 2 плитки с кока. Нека покажа как изглежда отзад. Така изглежда отзад. Кокът. И тук са 2 плитки. И това беше последната прическа. Радвам се, ако съм ви помогнала за тези 4 прически. Коментирайте какъв друг клип искате да пусна. Мога много да пускам. И чао от Хана Банана.